спортистите изобщо в световната гимнастика. 21 години е една преклонна възраст вече за гимнастичка от такъв ранг. Сега внимание към Елизабет Паисиева. Много хубаво начало на Бети на тези бокалки, много сложно съчетание. И едно правило в гимнастиката се доказа и в това изпълнение, че една грешка почти винаги води след себе си до друга. Много стабилни трябва да са психически гимнастичките, за да не им повлияе едно изпускане, да останат все така концентрирани и да могат да изиграят на максимум съчетанието до края. 27,100 оценката на Тамара Ерофеева, с което двете украинки заемат първите две места. Води Бесонова, Тамара е втора. Трети резултат до сега е Вера Сесина от Русия. Ще играе Зарина Гизикова, Русия. Жалко за Бети, защото с тези грешки едва ли ще така се намести в разпределението на отличията на бухалки. Но това, което исках да кажа за нея и ще си позволя малко от началото на бухалките на Зарина Гизикова да си довърша това, което мислех да кажа за Бети. То е, че освен, че е изключително качествена нашата гимнастичка, в последните години заедно с Тела Салапатийска успяха да направят драматично излъчване на нейните композиции. Нещо, което е трудно постижимо за едно момиче. Зарина Гизикова ще е последната в финала на бухалки. Шеста беше в многобоя вчера Зарина Гизикова, която е на 18 години. И споменах, че е европейска шампионка на топка от тази година, сребърна медалистка на обръч.
миналата година в финалния турнир за Гран При в Инсбрук. В края на годината тя се класира първа на обръч и на топка и завърши трета на въже. Родена е в Владикавказ. Нейната звезда изгря в момента, в който бяха наказани Алина Кабаева и Ирина Чащина. Помните вероятно допинг скандала на световното първенство в Мадрид. Кабаева и Чащина заеха първите две места в многобоя, след което стана известно, че са дали положителни проби. Много дълга сага от тогава до сега. Симона Пейчева от четвърта в многобоя стана втора. Той спечели сребърен медал след наказанието на Кабаева и Чащина, както и три златни отличия в шампионата на отделните уреди. От 2001 обаче до сега тези медали не са връчени официално на новите шампионки и медалистки. Така имат, съобщиха от нашата федерация, че от Международната федерация има обещанието, че на първенството в Будапеща в края на този месец тази несправедливост най-накрая ще бъде поправена и официално Симона Пейчева и Тамара Ерофеева, която виждате в момента, ще получат своите отличия. 24-250. Оценката на Елизабет Паисиева. Наказание и от една десета заради излизането на уреда от извън очертанията на терена. С изпълнението на Тамара Ерофеева започна шампионатът на лента, който вероятно развой, от който вероятно няма да видим в прякото предаване по канал 1. Но по сателитния канал Телевизия България ще имаме още 10 минути след и 30 до и 40, за да видим шампионките и разпределението на отличията и на лента. Ерофеева приключи изпълнението си с лента. Междувременно бе обявена и оценката на Зарина Гизикова на бухалки. Последната, която приключи шампионата на бухалки 26-850, с което се нарежда трета. Първа е Анна Бесонова, сребро за Тамара Ерофеева. Двете украинки на първа и втора позиция. Българките останаха извън разпределението на отличията на този уред, след като и двете допуснаха грешки и изпускания сериозни на бухалките. И докато виждаме отново забавени кадри с най-интересното и в изпълнението на Тамара Ерофеева и самата нея, в очакване на оценката и исках да отбележа, че украинките много умело комбинират класиката и модерното звучене в своите композиции. Лентата, която видяхте, е по музика на Жизел от Чайковски. Обръчът е пък от Гладиатор, така че хубава комбинация, много ефектна и в двата случая. Безспорно на украинките и мотива да танцуват класика.
Една след друга ще излязат българките в шампионата на лента с пети стартов номер Елизабет Паисиева, с шести Симона Пейчева. Очакваме да започне втората Лиса Ингилдеева от Германия. Не можаха да се вместят в рамките на час и половина. Съдиите, трудно е за тях да съдействат толкова експедитивно. Все пак необходимо им е време, за да направят своите изчисления, тъй като до голяма степен съдейството в съвременната гимнастика опира до изчисления на трудности, изчисления на грешки. Лиса Ингилдеева от Германия. Още веднъж възможност за вас да се насладите на чудесната пируетна техника на Лиса Ингилдеева, качеството с което тя се отличава от останалите гимнастички. 26,650 оценката на Тамара Ерофеева. Предполагам, че няма да имаме време да видим изпълнението на Вера Сесина, тъй като програмното време по канал 1 изтича. За тези от вас, които искат да видят развоя на събитията на лента, нека превключат на сателитния канал Телевизия България. За зрителите на канал 1 ще кажа, че новините около турна лента Вера Сесина от Русия вече започна своето изпълнение.